Любовта. Тя е най-могъщата сила, която съществува. Силата, която ни вдъхновява, лекува, обединява. Тя е движещата енергия, която ни кара да ставаме по-добри, да мечтаем по-смело и да живеем по-смислено. Но често в забързаното ежедневие забравяме колко важна е тя. Забравяме да обичаме с цялото си сърце, да изразяваме чувствата си, да бъдем истински и уязвими. Любовта не е просто дума, а действие. Тя е жестовете, които правим един за друг. Усмивката, която подаряваме, прегръдката, която даваме, думите, които стоплят душата. Любовта е в начина, по който гледаме хората, които обичаме, с топлина и грижа. Но също така, любовта започва вътре в нас. С това как обичаме и приемаме себе си. Замислял ли си се колко често се съмняваш в себе си? Колко пъти си критикувал всяка малка грешка, всеки недостатък? Но истинската любов започва с приемането на собственото ти аз. Когато се обичаш и приемаш такъв какъвто си, даваш на света най-добрата версия на себе си. Тогава можеш да обичаш по-дълбоко, по-чисто, без страх. Любовта не е съвършена. Тя е пъстра, хаотична и понякога объркваща. Но това я прави красива. Любовта ни учи да прощаваме, да се борим, да се учим и да растем. Тя ни показва, че можем да бъдем уязвими и все пак да бъдем силни. Тя ни кара да виждаме света с други очи, с повече разбиране и състрадание. Ако имаш някого, когото обичаш, кажи му го днес. Не чакай перфектния момент, защото животът е твърде кратък, за да оставяме чувствата си неизразени. Ако някой е наранил сърцето ти, намери силата да простиш. Не заради тях, а заради себе си. Защото любовта е освобождаване, не задържане. Любовта е в малките неща. В това да държиш ръката на някого, да слушаш, когато има нужда да говори, да бъдеш опора, когато светът се разпада. Тя е в това да правиш малки жертви, защото другият е важен. И също така е в това да знаеш кога да се бориш за себе си и да обичаш себе си достатъчно, за да кажеш не на нещата, които те нараняват. Любовта е най-голямата ни суперсила. С нея можем да лекуваме рани, да създаваме връзки, да променяме живота на другите. И всеки от нас има тази сила вътре в себе си. Всички можем да обичаме по-добре, по-дълбоко, по-истински. Помни, любовта не се измерва в думи, а в действия. Тя е в смелостта да обичаш отново, дори след като си бил наранен. Тя е в решението да обичаш живота въпреки трудностите. И тя е в простите моменти, които ни показват, че сме обичани. Раздавай любов без страх. Защото в края на краищата любовта е всичко, което има значение.